Odmori malko, care, odmori. Ako sam umoren, ama sa društvo moram da se ne. Mora da ideš. Neka si brate. Evo, brate. Aviono pravo tu. Ами ето, хората. Сапа тепчите подберат. Как искаш? Шакана ме. Откъде бе? Сури ми е чичка. Кой сури бе? Сури. Бербер? Бербер, да. Па знаеш ли що ме сури да? Амза ми дайшо. Те изпадна рода. Амза так саборита се вижда. От брат повече ми. Кажем на брат, сите ера ниско кајте. Така ли? Шури, пичо, сите ми се. Царе, одмори малко бе. Айде, момци, малко пауза, после ако грабне царо, чекай да видя, ако грабне, чекай, няма да гаса. Айде, сега още един майстор тук се появува. Чекинг. Майкъл, после че свири от Велес. И Майкъл е тука. Да, и тук, яде го, Майкъл. Майкъл Джексън. Айде, брату. Види со кај ќе плаша. Чима са до.
Što bе? Šta bе?